кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Земеделска професионална гимназия Климент и Мирязев, град Сандански, започва работа по мащабен проект, който ще се реализира в рамките на оперативна програма Национален план за възстановяване и устойчивост, приоритет на ОС Образование и умения. Проектът ще бъде насочен към обновяването на образователната среда и осигуряване на модерна, високотехнологична материална база. Чрез този проект училището ще се превърне в център за високи постижения в професионалното образование и обучение. Изключително горд съм от мащаба на този проект. Той ще обхване голяма част от нашите направления и ще даде на учениците възможност да се обучават в още по-добра и реална до работните условия среда, а също така ще издигне и престижа на училището ни. Това каза на началната пресконференция директорът на ЗПГ Емил Терзийски. Одобрени по този проект са само 28 училища от България, като Земеделската професионална гимназия класирана на първо място. Екип ръководители на проекта ще бъде 4 души. А ето и част от представените подробности за този проект на пресконференцията. Към този момент вече имаме сключен договор с Изпълнителната агенция Програма за образование и този договор го виждате номера. Срокът за изпълнение на този проект, на този договор е от месец 10-2023 година до месец 5-2026 година, общо 32 месеца. През тези 32 месеца ние трябва да сме завършили абсолютно всичко, което се изисква и след малко ще разберете какво следва от тук нататък. Ние направихме немалко до тук. След като сключихме договора, а договора е на стойност, виждате, 3 716 773 лева и 1 стотинка, от които 253 916 лева и 1 стотинка са собствено финансиране. Малко са центровете, мисля, че само още един или два центъра от тези 28, които си позволиха да отделят собствено финансиране. Защо го направихме? Направихме го, защото решихме, че трябва да направим мащабен проект. Трябва да направим много инвестиции. И смятам и показваме за пореден път, че бюджетите на училищата не са само да отиват за възнаграждение на персонала, а трябва да имаме визия и да влагаме пари за инвестиция, което сме го показали и го правиме за пореден път. Целите на проекта – осигуряване на условия за качествено, модерно образование, създаване на модерна среда, подобряване на образователните резултати и повишаване мотивацията за учене на учениците, обучаващи се по някои професии. Може да възникне въпроса защо само по тези професии, а не по всички, които има в училище. Ами защото преценихме къде имаме най-голяма нужда да модернизираме учебната база. Така че в няколко направления, в растениевъдство и животновъдство, в хранителни технологии, в пътувания, туризъм и свободно време и в градинарство. 4 професионални направления, които ги защитихме пред Министерството на образованието и науката и по тези направления ние ще предприемем съответните строително-монтажни дейности и съответното обзавеждане след това. Проектът ще обхване 6 обекта, чието обновяване и модернизиране е с най-голяма нужда от професионалните направления в училището. Предвидено е да се изградят мандра, винарна, вертикална ферма, оранжерия, хале за земеделска техника, хотелска част и кабинети. Гимназията и в момента разполага с част от съоръженията, но не всички са пригодени за използване от ученици, а тези, които се използват, имат нужда от значителен ремонт. Убеден съм, че това, което ще постигнем като център за високи постижения, ще бъде от полза за бъдещи поколения, които ще се обучават за земеделската гимназия. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.